Намирам се между Добрич и Силистра, община Тервел. Селото е Оногур. Оногури, Котигури. На Тервел, на археологически разкопки. Това село Оногур е било заселено с изселници от Кримския полуостров, татари. По настоящем има може би около 30-40 жителя, доколкото прочетох. А крепостта почти нищо не се знае за нея. Византийска е. Стояла е на пътя до Руструм Марционополис. Голямо купание трябва тук. Много голяма базилика и имало християнска. Кога е разрушена, кога е построена. Някъде около 6 век. Може би, но няма нищо сигурно. Лесно достъпно е. На около 100 метра от преди да се излезе от Оногур селото в дясно. Ще пусна точно откъде се минава. Опитали се тук да съхраняват нещо. Камъни покрити, колони. Доста голямо е било, но всичко до това е заровено в пръста. Както на други места са използвали камъни от крепостта за строежа местните, което е със сигурност така, ре. Ето там в сухата река един езовир има, ще го видим дали е пресъхнал. Надявам се да има време да стигна пеша до там, защото взе да се мръква. И там са едни скални манастири, тъй наречените Шанкая на турски. Датирани са като според някои следователи като един от най-ранните скални манастири в Европа, 4-6 век. И съответно интересното е, че пак според учените са създадени от изселници от Палестина,
които и там Йордания, Палестина, които бягат насам през тези векове. Те са няколко обекта, между другото. Това е Шанкая, скалния манастир. Не е най-големия, но другите са доста далечи. И се няма пешеходен маршрут. И сега ще фръкнем с един дрон. Освен тук да снимаме, ще видя на какво разстояние и дали има път. То с колач няма мога да се стигне, ами да видя откъде може да се мини. Колко километра е. Иначе тук обектът е много интересен, обаче трябва яко възстановяване. Археологични разкопки. Ето яко колонада. Тук е бил пътя. Там въпросната базилика. Започнато е нещо, но нищо интересно. Нищо интересно. Няма табели, няма нищо. Ето тук е пътечката, от която се влиза. Сега ще ви покажа къде се паркира. Тук има като канал нещо. Тук е копано, има няри яко ровено. Сухата река върви, коритото ето там, въпълне участък. Тук е изток. Там са скалните манастири. Ето на 30 метра от останките на базиликата съм паркирал. Пътя се вижда мантинелата горе на 50 метра, къде е. Може да се стигне с... Ето къде има стени. Да. Може да се стигне с най-обикновен автомобил. Сега да не е валяло наскоро нагоре, после да мога се издрапа. Ами това е за сега. Thank you.
Значи намирам се на подножието на Шанкая. Тук е бил езовир на сухата река, обаче в момента това е стената. Е пресъхнал. Виждате долу къде съм спрял туарега. До там успях да стигна, но е много трудно за непроходим автомобил. Има едно паднало дърво, се заобикаля отделно, че след като е валяло, е много кално. Изключително кално и без 4 по 4 е невъзможно. Значи терето в тези условия не може да се пресече, дори с това рега съм го дигнал до последно, така че оттам през скалта минах и тук отивам сега да видя самия скален манастир отдолу. Пресъхнал е езовирът. Значи крепостта се намира на това плато отгоре, на около 300 метра, но няма как да се слези от там директно. Просто тук дори да си мисли човек, че може да се слези, много е каменисто и много отсечено и някак да стане. Трябва да се мине отдолу под платото. Ще оставя в описанието откъде се тръгва точката за скалния манастир. Иначе ето тук има пътека. Нататък има и други манастири. Той е най-големия, забрах как му беше името. Мисля, че беше там на около 300-400 метра. Но ще видим този. Тръгвам, че мръкна. 260 км са от 250, да речем, от Търно. Може да се мине и по Хемус и да се слезе или на Нови пазар. 50-60 км магистрала или пък през Силистра, където мисля да мина на връщане. Те толкова километри са после през Руси. Но сигурно по-бавно ще стигна, защото то е ясно, че като няма магистрала, колко можеш да дигнеш. Надявам се, тук е пътя. Сега ще видим. Доста е хузгало след валежите. Хузгало е, хузгало е. Да, това е. Я да видим. Тая скала е залепена към основната. Не се знае кога може да падне. Ето тук вече се влиза. Не знам как се вижда в... Участък. Е, имам фенер в колата, ама забравих. Тук се стеснява. Забравих да го взема. Да. Проход има. А, да. Тук се минава. Сигурност тук не се вижда нищо. Изключа камерата. Защото не съм сигурен да няма някой процеп и да цопне долу. Де е калония, заради едно бесен да се отдавиш. Не върви, дай тук килиите. Килиите, килиите. Защитено. Вода е имало. Логично тук да бъде. Е,
Ето тук вече другия вход, другата страна от източната. Тук е доста тъмно. Също. Няма да всеки. Няма да влезем тук, ясно. Може би да пусна един дрон. Това е. Тук сега да видите за какво ви говоря. Иначе укусено, нали, добре. Обаче тия паднали дървета, и аз си стъпал малко настрани, някой камък му се удари, жето са се тръкували отгоре. В началото нищо страшно на пръв поглед. Но и тук под усоненото вече, сега ще ви покажа да видите за какво иде реч. Тук е, нали, нормално да речем. Едното колело винаги е в
кондиция няма проблем. Сега тук вървим на една страна, защото гумите вече се нахлюпаха с скал. Но това не е най-страшното. Така. Тук пак е така, ще минем на по инерция. И аз пито дали съм го сключил. Да, сега е спрямо. Без изключено ESP на по-модерен автомобил забравяйте да прегазите. Трябва да има пълно сцепление. Ето сега тук видиш голямата локва. Принуден съм да мина леко е така. Добра. Трябва да с постоянна газ. Ето сега тук. Е така, къде минах преди? Точно ето къде. Така. Добре. Не трябва да се разрешава много да буксуват гумите. Така нищо не е със сравнение вече с преди. Но пак е кално. За целта се върви ето тук отдолу. И ето го падналото дърво пред нас. Което лошото е, нали, не само, че трябва да се заобиколи. Лошото е, че може да се хлъзнеш в дясно към него и да си обелиш вратата. Значи за целта захождам ето така малко по-насам. Така, нещо подобно трябва да стане. Добре. И ето тук също е много опасно, защото с двете гуми в кълта постоянна газ, никакво спиране. Да. И сега тук вече е каманисто, според мен не е толкова страшно. Е така, сега докато се изчистя гумите, това е напълно поддържано, обаче трябва да ни е валяло. Мога се мини. Айде, стига толкова. Забравих да покажем откъде се излиза точно на пътя. Около 2 км е, абе 2, няма 2 км, но толкова сгодават. Като цяло до там, дето бях спрял. Ето тук също за невисок автомобил е опасно, че може да упре. Ето то си има скални манастири 2 км. Това е като излезете от селото,